Спокойно, като че ли можем да кажем, че България трябва да съжалява в днешния двубой срещу една от световните сили, която е Нидерландия? Еми, сигурно вие спокойно мога да кажете, аз неспокойно мога да го кажа. Ние да, съжаляваме, Холандия са водеща сила в футбола, в развитието на играчи. Тук много се говори как развиваме, какво правим, какво работим. Ето виждаме, че за слава Богу тези играчи се представиха като равен с равен срещу един наистина многомилионни играчи. Отворете нали, статистиките, ще видите колко струват техните играчи. Нашите не са по-лоши, трябва да променим средата, трябва да сме по-позитивни, трябва да сме по-обединени, трябва да сме по-вярващи, за да станат нещата и да почнем да ги биеме, както сме ги били. Аз едно от нещата, които показах и за които говорихме в разборите, беше последната ни победа срещу Холандия 2-0 при Петър Хупчев. Тогава горе-долу отбора беше и ние взаимствахме от това нещо. Прибрани, събрани, дисциплинирани в защита, използвайки контратаките. Жалко, че не можахме да биеме. Ще да бъде много добре за българския футбол една такава победа срещу такъв голям отбор. Че ли само гола липсваше? Само гола. Само гола липсваше. Така е. Карти се играят с валета, футбол с централен нападател. Имаме ги. Важното е, че създаваме. Ще дойде и увереността някога. И сега, с оглед на тази добра игра, плаща ли още повече яд за пропуснатите шансове? Говоря за равенството с Молдова тук. Загубата от Уелс. Винаги ме е яд, когато не побеждаваме. Винаги ме е яд и на каквото и да играем, ме е яд, когато не побеждаваме. Но това е... Няма да кажа, това е футбола. Така е. Така е трябвало да стане. Да си вземем някакви поуки и да израстваме и ние, и отбора, и индивидуално играчите. Смятам, че така е видимо израстването в този отбор и в тези футболисти. За което благодаря и на клубовете, разбира се. Сърдечно им благодаря. Със сигурност пък тази добра игра ще даде необходимото самочувствие за следващия двубой, тъй като пък на тях има един мач. Групата е много равностойна, резултатите са много лъжливи, всеки може да бие всеки. Едни Молдова едва биха Гибралтар, сега разбрах какво се е случило на мача Швейцария-Уелс, така че ако излезем с някакво самочувствие такова измамно, ще береме ядове. И това сега ще е нашата работа, да може да така здраво да стъпиме на земята и нашето израстване като отбор и тяхното израстване като футболисти да продължи, а не да си мислят. Не сме били Холандия. Да, имахме положение, но все пак сме завършили 0-0. Не сме ги победили. И не трябва да летиме. А това в българския футбол с младите играчи се получава. И така и вас ще ви помоля, медиите и ние като треньори, ще да вземем необходимите мерки, да си ги държиме здраво на земята и да работиме с тези хора нормално, без да се мислят за големи звезди, защото могат да станат, видя се, но трябва това, което е най-важно, постоянството в тяхната работа, защото те на тази възраст са колебливи. И аз ви благодаря, хубава вечер.